20. Are pajse, ide na глота. Горещи емоции и незабравим студентски празник очаква всички гости на българското парти в Лондон на 8 декември. Специален гост там ще бъде Остата, който ще се погрижи за доброто настроение на всички и за това да няма скучаещи в тази празнична вечер. Заповядайте, за да се забавляваме от сърце до сутринта с най-горещите хитове на есента. Ако ти си точка, тя е запетайката. Ако ти си гларус, значи тя е чайката. Ако ти си болта, пич, тя е гайката. Тая наглата ти обра лайка.